Студиото ни вече е Любомира Ганчева, заместник-председател на АБВ. Добро утро! Добро утро на вас и на нашите зрители. Сега, как ви се струва битката, в която се впускате за кметския стол на Пловдив? Като човек роден и израснал в Пловдив, истински пловдивчанин, за мен това е битка за бъдещето на Пловдив и е битка също така за промяната, защото, за съжаление, управлението на Пловдив последните 15 години, смело мога да кажа, че е битка за хотелиер на града. Не мисля, че пловдивчани заслужават това, даже напротив. Пловдивчани заслужават наистина да има нови хора, които да донесат промяната, защото всички участници в момента на изборите, които са се регистрирали за участие за Пловдив и за кандидати за кмети, и за водачи на листи за общински съветници, това са хора с 5, 10, 15 години опит в управлението на града и обясняват за проблемите му. Да, обаче всички ние знаем, че Пловдив е един от центровете в страната, било то икономически, културен, технологичен. Сега, няма ли това, въпреки добрите намерения, които всички демонстрирате кандидати за кметския стол, въпреки това да бъде предпочетен опитът? Аз много се надявам да бъде предпочетена промяната и то ще ви кажа защо. В момента изборът в Пловдив в последните години се прави на база 120 000 гласуващи, а има 160 000 пловдивчани, които не гласуват. И тези хора мислят, че те наказват управляващите, като не гласуват. Аз ще се опитам в кампанията да ги убедя, че те всъщност, ако искат промяната и ако искат да накажат лошото управление на града, начинът е да подкрепят промяната, да дадат своя глас. През негласуване ще получат още от същото. А по повод на това, което вие казахте за голям индустриален център, Пловдив е най-старият жив град в Европа, не мога да не го кажа. В същото време Пловдив, макар че е на второ място по брой на жителите, трябва да признаем, че е на шесто място по брутен размер на работната заплата. Така че това показва всъщност колко е сериозно икономическото положение и как понесе границата на бедността. И средната работна заплата в Пловдив се разминава с 40-50 лева. Можете сами да си представите каква част от пловдивчани живеят около и, за съжаление, доста под границата на бедността. Аз признавам си, останах изненадан от едни ваши коментари, че дори в така хуления северо-запад по отношение на икономическото си развитие, по ръст на доходите изпреварват в някои отрасли Пловдив. Средните брутни заплати и на Стара Загора, и на Враца изпреварват Пловдив и това е заради големи структуроопределящи предприятия, особено в областта на енергетиката, взимам повод от предния гост. Само, че това дали е въпрос на местно управление, защото тези големи проекти често са въпрос на централни действия в страната. Със сигурност в енергетиката е изключително важна ролята на държавата в управлението на сектор енергетика и той не само дава добрите работни места, но може да гарантира и по-низките цени на тока за всички, защото всички потребяваме енергията и електроенергията на местата, където има, разбира се, парно, всички почти потребяват или голямата част от населението. Изключително важно е в енергетиката и правят преход с думите, които бяха казани по-рано, коментирайки сега заплащане ли сме да се повиши цената на тока, да кажем, както беше в предния разговор, е хубаво да знаем откъде идват тези проблеми и всъщност не само да гледаме 1-2 месеца преди дадена криза, а да предупреждаваме. Ние от АБВ бяхме единствените, които още миналата година, говоря в политическия спектър, не в сферата на експертите, казахме, че трябва да се преразгледат тези договори за ТЕЦ-овете, тъй като държавната, българската ТЕЦ Марица изток 2 е водена умишлено до съсипване. Това всичкото оказва влияние в рамките на енергийния микс. Огромна беше разликата в февруари месец между цените, на които се изкупуваше електроенергия от българската за сметка на другите две ТЕЦ-ове. Сега по последните данни тази разлика се намалява и аз мисля, че в интерес е не само на хората, които са заети в сектора, защото става въпрос за минимум 20 000 души. Вчера имахме една среща точно по темата ТЕЦ в Стара Загора. 20 000 работници има само в областта Стара Загора, в държавната ТЕЦ. Тези хора не знаят след 8 години могат ли да изгубят прехраната си, какво ще случи като цяло в отрасъла, защото започнахме и с по-високите брутни заплати. Те са пряка функция на това да има заетост. И дали искаме въобще да имаме икономика на високата добавена стойност и високите заплати с по-ниски цени на електроенергията за бита и за бизнеса или обратното? Добре, вие вече прехвърлихте така иначе към тези енергийни теми. По-спокойни ли сте вече от АБВ за големите енергийни проекти? Виждаме раздвижване и по АЕЦ Белене и по Турски поток. Нашата му част, Балкански поток, както вече точно се налага. И темата за АЕЦ Белене, и темата за ТЕЦ-овете, и темата за
пряка доставка на руски газ през България са политики, които от АБВ 5 години от основаването си защитаваме. Разбира се, с задоволство и коментирахме и стартирането и размразяването отново на проекта АЕЦ Белене, както и вчерашното подписване на договора, но и по двете теми, ако ми позволите в рамките на няколко секунди, само държа да подчертая. Изключително важно е, ние настояваме за АЕЦ Белене да има 100% държавно участие, за да може приходите и печалбите да останат за държавата, а не за инвеститор. По същия начин, колкото и да се радваме със задоволство, пак казвам, следяхме вчера и онзи ден информацията за стартирането вече за изграждането на Турски поток, не мога да не отбележа две неща. Със сигурност, транзитът на газското количество на фона на досегашните договори, които изтичат в началото на януари месец, е намален значително. Това означава по-малки постъпления на България от така наречената транзитна такса. На второ място трябва да ни е ясно, че отказвайки се от Южен поток и сега радвайки се на втора тръба на Турски поток, ние ще плащаме транзитната такса и на Турция. Така че, колкото и да изказвам задоволство, не мога да не коментирам, че за мен спирането на Южен поток и стартирането на доставките на природен газ през Турски поток, това е загуба на национален интерес, това е загуба на средства. Но пък в крайна сметка е по-добре, отколкото да нямаме и Турски поток. Със сигурност, но много настоявам да има информация и ние сме изискали информация от управляващите, какво ще се случи с тези транзитни такси по договора, който имаме за трансбалканския газопровод, които трябва да ни носят около 100 милиона евра на година и имаме за още 10 години клауза take or pay. Тоест, дори да нямаме пренос, ние трябва да получим тези пари. Аз много се надявам правителството поне да, видим да не се откаже от тях. Докъде ще стигнем? Защото сега се разпределят тръбите, започва да се строи, имаме някакви срокове. Аз лично съм озадачен как за 250 дни ще се строи трасе от 350, образно, нали, не съм съвсем точен километър, но сега не се бъркам там. Бяхме едни от първите, които предупредихме, че на 1 януари няма да е стартирал проекта и сега също мога да кажа, че няма реалистичен шанс да се случи, тъй като са нужни поне един месец, за да стартира процедурата и изобщо построеш. Така че движим се с забавяне, но поне хубавото е, че е в правилната посока. И се движим все пак. Добре, връщам ви, времето знаете при нас лети много бързо, връщам ви към местните избори. Сега, една хипотеза. Представете ли си кмет на София, подкрепен от АБВ и кмет на Пловдив, издигнат от АБВ? Представям си го, надявам се и десетки хиляди граждани си го представят и да дадат своя глас точно за тази промяна, защото изключително важно е ние още през март месец, стартирайки подготовката и за местни избори като политическа партия АБВ, заявихме, че най-важното за нас на тези местни избори е да пресечем срастването на ГЕРБ с управлението, с местните органи за управление. Само че, ето казвате това срастване, политическите реалности обаче много трудно се заобикалят и вероятно това ви кара на места да бъдете с БСП, на други с Воля. Като казвам това и като казвате срастването на ГЕРБ с властта, знаем, че Воля в момента са в коалиция с управляващите от ГЕРБ и се получават едни такива много интересни съдружия на места. Пък вие сте млад човек, знаете, активни, търсите информация от всякъде, подозрителни. Така че едно е политическото говорене на централно ниво, друго на местно ниво. Сега в какво да вярват и как да ви се доверят в тази посока? На местно ниво, в различни населени места има местни коалиции. Там е нормално да има повече от един-двама различни участника, тъй като става въпрос за хора, обединени от местен конкретен интерес. Ние бяхме първите, които подадохме ръка и към БСП, и към останали леви формации за голямо ляво обединение на национално ниво. Но мисля, че най-важното в момента, на което трябва да се акцентира с оглед на изборите, хората на всички населени места, всички наши зрители в момента да си дадат отговор на въпроса, има ли места, в които те се чувстват забравени от Бог и от Бойко. Аз мисля, че има много такива места. Има ли случаи, в които на едни приближени кметове ли ще бъдат на големи градове, кметове на малки селца ли ще бъдат, раздават ли се, ей така са лека ръка, с решение на Министерски съвет, пари на по-послушните кметове, на останалите не. Ако хората искат да виждат още от същото, със сигурност промяната не е нужна. Тя устройва големи групи. Само, че развитие на местно ниво се постига и с немалко пари, така че от тази гледна точка може би е по-добре да си в добри отношения с властта на централно ниво. При всички положения въпросът е да има някакъв баланс и да има признаците на солидарност и на справедливост. Не може един кмет само защото е отишъл и днес е хванал премиера в добро настроение да получи пари за своя инвестиционен проект, а на други места хората да нямат питейна вода 2, 3, 4 месеца.
Със сигурност, както във всяко място, както и в едно малко домакинство, когато са ти ограничени средствата, с които разполагаш, много е важно точно как ги разпределяш, а в България се наблюдават тия дисбаланси и те се виждат вече и по икономическото развитие в страната. Просто си личи къде са любимците на премиера и тези населени места просперират. Отделен е въпросът хората в тях дали просперират или просто управляващите. Благодаря ви, Любомира Ганчева, заместник-председател на АБВ и кандидатът на партията за кмет на Пловдив. Новините.